1,20. Ще снимаш ли? Чакай, трябва да му отворя това, бе, брат. Това откъде се отваря? А? Какво ти? Я нямаш пред камерата. Казах ти мачо да снимаш ли? Да, бе. Не ти удари. Не се прозявай пред камерата. Ако седнем да ги гледаме. Това е тази камера, тя няма такова. Дай да помахам на камерата. Оле. Хвана ли го на камера? Алгафари скрита камера. Ей, стръпна. Я, има ли го върна с нето това? Не знае. Къде си, бе, звезда? Дай да видят къде е.